Добър вечер, добър вечер. Така. Малко настройки. И аз защо не съм с такоз, бе? Уф, трябваше да съм с сатър. Добре, де. Ех, да му се не види. Чакай. Аз съм с сатър. Как да изчезна? Ни, не мога да изчезна. И добре. Май сега няма да си вадя сатъра. Ще бъдем без сатър. Къде е Влади? О, Владичка! А, здрасти, здрасти! Добър вечер, Ники! Добър вечер, Ники! Добър вечер, Бат Герги! Коко, добър вечер! Радвам се да ви видя в този хубав празник на... на хората, наречен петък вечер. Или петък. Как си? Бат Герги, аз питах първи, моля, не се задава въпрос. Не, реклама, някакъв тъп филм. Ники, каква реклама е? Ти гледаш реклами ли, бе? Ей, кой кът тебе, а? Така... Ами, сега знаете ли какво ще правим? Любимото ми. Ще мислим какво ще такова ми, какво ще си купуваме с мозъци. Значи, винаги когато започне... винаги когато започнем, винаги почнем да мислим за мозъци. Нали така? Тук се чуе някакъв часовник. Най-накрая, толкова време чакам за The Evil, нали така, Коко? Така е, и аз чакам. Защото вътре в играта ни чака един страхотен тунел. Много-много готин, много-много страшен и да видим какво има в него. Но първата ни работа ще бъде да... Също сега ще отида да видя дали нямам някакъв ключ. Ако имам ключ, мисля, че трябва да имам един ключ. Да отворим сейф, после малко мозъци. Така че приемам предложение. Ники, моля те, не ми казвай за мелето. Моля те. Добре, какво ще отключим? Да отключим... Ето това ще отключим. Добре съм, малко ме боли главата. Ето бе, ето мозъците бе. 13 000 мозъка. Е, това беше хубаво нещо. Значи, той да получиш награда 13 000 мозъка си е по-хубаво 12 милиона от това, нали? Вари, защо не ми го прочете? Игнор, къде си ти бе? А, здрасти, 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 трите нулички. Аз не мога да чета всичко е. Вари, аз протях играта и ще ти помагам. Днес се свърших. Браво бе, Коко. Много си бърз. Здрасти, Пумбичка. Какво правиш там? Розовееш ли? Розовееш ли? Така. Коко. Я кажи сега. Аз мога ви мляскам малко, защото имам една бомбона. Много вкусна. Въртя от лявата страна до дясната страна. Така, спринцовката не е лоша идея, обаче 9 бона трябва да дадем. 30 000 мозъка за 10 секунди. Зеления ли? Ох! Пумба, абе бас държа, че... Чакай бе, Пумба, бас държа, че беше такос. А, между другото хора, оправил съм чашата с това и горе също съобщенията съм ги оправил, така че вчера не знам защо имаше дроп на FPS и то специално долу на SMS-те, но може би оптимизирах разни неща. Вари, сега този коридор. Следобеденето на чат, сега да видиш този качулката, лош. О, супер, вече знам. Край на Outlast да аними, така изгледах всички епизоди, така мири цепаната игра. Тери, здрасти, здрасти, благодаря ти много за 20-те чиера, благодаря ти много. Ето първият чиер пада в чашата и го гледаме. Ей, не можа да разбуташ много главите. Вътре е пълно с глави, някой не знам вчера ги напуска тия капи, мапи и тем подобни. И така. Меле! Мелето ни е на 150% човек, иначе е 6000. Добро е, като идея, е пасъм. А, Пумба, ти подиграваш ли ми се? Един път зелен, не, ти беше розов, не, беше зелен, как сега стана розов? Е, нещо такова ще глад. 10 000 ще ни покачи такова обаче и това също ще ни е такова. Тъй, че моля ви се помагайте, защото не мога да наистина да сам да се таковам. Плюс СП, Stamina, Record, Speed и Syncreased. Кръв и Critical. Та са кръв ли? Мелето, Влади. Ники, тебе знам, бе. И аз съм за меле. Защо? Мелето ще стане 180%, ама защо ще е такова? Утре няма да дойда, че съм на кръщени. Ще кръщават ли, Пумбичка? Добре. Ще давят, викаш, а? Ех, че забравих да съм с сатър, да му се не види. Па, нищо. Аре, каре.
Оф, значи, по-хубаво да нямам мозъци, защото да се чудя къде да ги такова. Ами с принцовката, не е ли хубаво да направим повече до такова с принцовката? Баси към себе, а. Вари, ще ти подскажа, няма да чита нищо, бат Гергенце. Миле, Вари, ако знаеш всяко следващо ти трябва. Аз склоня към спринцовката да ни дигат косто. Клоня. По принцип, може също да си направим на пистолета да ни удря с 20%. Не знам. Ама и живота може да е, де. И живота може да е. А той, 30 000 мозъка, човек. Вари, ари първи спринцовката и вари. Ари, моля те. Ето това е моята тактика. Значи, правиш нищо, сидиш на едно място и Влади, повярвай ми за последен път. не мога. И са. Значи, 4000. Ай, ху, после ще направим на меле. Ай, ху. Принцовката е да тръгне. Чай, си оплетах езика, бат Гери. Много сложно го написа, бе. Отвори ли с ключа с сифа? Да, и спечелих 5000 мозъка, с което имаме 13 000 мозъка. И затова имаме толкова много мозъци. Добре, пускаме мозъци. Пускаме такосто. Милето! Аре, просто цъкни нещо за затворен чаре, аре. Здрасти, ловувах като готини коли, въртях така 15 км направо би коли целия град. И Питър Чоко намери. Няма, Ники, мелето ще го има, ама не сега, някой път като много забогате им с мозъци, на човек, като имаме много мозъци, за сега ще направим спринцовката да ни са на такова по-нагоре такосто, нали? За да можем по-хубаво да са такова, защото толкова не може да са такова. Така, пушката, ако можем да направим и тука, релоуд не, да, критикал не мой, той не мой, шотгън амунишън. И шотгън амунишъна може да вземе повече, ама ни те или иначе не мога ги напълним тия шотгъни пък. Гърчовете се завърнаха, аре няма револет за гърчовете. Гърчовете са, няма да искаме ли бе. Ще иска, добре, аре обещаваме, следващото нещо няма да се чудим, следващото нещо ще бъде меле, ама не знам защо ще го направим, но добре ще бъде. Така, ще направим един сейф, за да можем да... Не, тук, я чакай да оставим това. Ей, тук ще направим едно сейфче. Нещо, ако се прецака един, а поне да имаме и друг. Така. Имаме сейф, прехвърляме се. Аре, че почна колко да се гърчи. Да ми се такова, той такова, за такова. Още повече е това обяснение, точно така. Това е на всеки език може да хората да разберат. Прехвърлях ли се? Не. Това аз не задържах спейса. Вали, не прави нищо, отивам до туалетната. Бат Герги нищо няма да прави, бе. Освен тук да вляза в тъмния коридор, който очакваме от 2 месеца да влезем. Ей, меле! Влади, кажи на тос мам равно на лумник да се маха... Равно на лумник... Да се маха с тези Влади капа Питъре ходил ви БМВ-та. Мам равно на лумник. Помличка. Извини се. Вади, гледай играта тук внимателно, защото е много интересно. Гледам бе, аз само ние гледам. Така, влизаме в този коридор, който не знаем какво следва. Наистина коридор е уникален, просто... Ако можех да вървя бавно, щях да го направя... Е, това вече не го очаквах, човек. Защо ми се затвориха вратите? Чакаме те. Морална подкрепа трябва ли ти? Ама имаше капа. Къде е тя? Капа. Да. Добре, защо няма функция бавно ходене? Защо сега толкова бързо върви? Така. Вървим по коридора, страшният. Опа! Довиждане! Довиждане! Опа! Това беше изненада. Пумбо, увих 3 БМВ-та днеска. Рувик?
Той е тренирал на прасешки глави. Той е подготвял нещо за Коледа, ама... Тези манекени са ги такова, ли? Чакай, тука няма ли да има нещо, е? Буркан нещо? Как се смее и кучето... Чувате ли го? Хай, сори, че не можах да идвам на стримовете, мистер Гейм, здрасти, няма проблеми. Тука става много страшно и напрегнато, Вади. Защо се смееш, бе? Той защо седи там? Стига се смял така, бе. Ти сте стопчанца, дед вървят около мене. И то модели 2016-та. О, Питърчо. Надявам се, че няма да е толкова страшно за напред. Все пак. Те манекени са ги такова ли? Много хубави мисли имаш. Не бе, такова ли? Смисъл, копирали, исках да кажа, от RS7, бе. Копирали са манекени. Тоест, RS7 е копирал манекените от тука. Движим се в някаква река от топчанца. Да видим какво. Сега ще разбереш защо смея. Моята приятелка имаше рожден ден и подарих ти ховерборд и тя каза, че съм най-доброто гадже. Ей, че да, мистър Чо, наистина си най-доброто гадже, ховерборд. Еха. Охо. Уаа. Какво филмче. Ама. Чакай, аз ще трябва да се бия ли с него, бе? Оле, боже. Где идва при мене, бе? Бягай! Смятай, той бомби ли и всичко е, човек? Мале! О, колко хубав планекен! Страхотен е! И да не обещава, в петък ще има оверач. Изрелчо, чак да съм обещал, казах, че е възможно да имаме. Какви големи глави, човек. От това кой ги е правил, бе? Чакай да отгледаме, може да има някой мозък тука. Нещо скрито може да има. Филма мислята невъзможно са копирали от Дейвол. Направо. Ето сексата. Опа. Този манекен го нямаше тука. Ето голям манекен. Как се разпадна, бе? Ей, що не си стоиш на мястото, бе? Що се разпадаш сега? Кво стана то, човек? Каква хубава игра беше, кво стана? Той ще пада ли, ще ме убива ли, кво ста? Опа! Хубаво! Сега! Той има заключен, човек! Не, махни са, бе! Буркан, не можах да го взема. Поснима, бе! Не, той идва! Чудовище! Махни се от мене, бе, чудовище! Той ме е заразил с нещо. Пак ли трябва да го чупя? Как да го щупя? Удари го! Мислех да ни вляза вътре, бе! Защо влезе в капана, бе, да ти се не види? Ох! Това как са мина сега? Браво! Сега... Тия бе, катинари, не знам си какво тук ме направо ме таковах ти на кайма. Опа. Не!
Не бе, не насам бе! Чакай, ко стана бе? Ко стана? Къде съм аз бе? Абе, защо влязах в него бе? Защо влязах в него бе? Колко дано да е сейвал човек, молеца, кажи ми, че ще е сейвал, молеца. Въртини на той герой в една сцена. Някой може ли да даде някакъв VPN? Окей, малко по-късно. А, тей. Добре, хубавата новина е... Добре, добре, дай. Вече поне схванахме логиката. Аре, пускай ми ги, аре, вече знаем и тук. По-бързо! Ох, не да сам бе, как ще объркаш посоката пъти. Дай по-бързо. Ах. Дай. Дай. В капана не трябва влизаш. Да, перфектно. Дай, насам. Щупи му го. А така. И сега бягай. Бързо! Ама насам трябва бягаш бе. Маймуно. Дай. Ах. Ху. Така. Стана нещо. От типа на нищо. Ах, че психиасава работа. Ей, знят ме, че не взех мозъците. Имаше толкова много мозъци там. Ааа, плочка се взехме! О, тук е много гадно, добър вечер, Вали. И Велина, това, което направихме е да влезем в онзи коридор, където се случиха всякакви психиасали неща. Гонише ни някакъв човек, падаха манекени, големи глави ми идваха от някъде. А въобще, аз за първи път виждам нещо такова в игра, честно казано. Добре го мина. И аз така си мисля, че... О! Слънчо гледи. Хора? За първи път виждам нормални хора. Гарга. Между другото, много хубаво, много обичам слънчо гледи, ама точно тук надали ще е много хубаво да сме в тях. Но това е много интересна сцена. Еле, гледай колко хубаво жълтичко направо, човек. Как да не е такъв? Аз мога ли да ходя навсякъде сега? Бягай. А, не бе, има ограда. Пе! Влади, следи историята тук. Да. Виж обаче, чакай малко, виж как има ред, където не са сяли. Сигурно да могат да се ориентират къде е такосто. Аз много хубаво следя, Коко. Така, презареждаме си пиштола. Обаче той беше силно преди малко. А тук нещо не мога да взема, какво е това? Ех, той като някакви кинжали, дето не знам какво има в тях. Я да видим тук някой патронче, това няма ли да намерим? Има. Аре, вземай. Така. Перфектно. Я само да презаредим пушката. О, мозък! Супер! Обичам мозъци. Колко като каза, тук трябва да събираш мозъци. Наистина така си беше. Ха! И такова взехме. Че ние ще ги убием всичките. Само да ни изкочи тук нещо отзад. Че аз където почнах да идвам... буре идва, яйш коста. Ям и се готвя за цяла вечер хорор. Тази игра е много готина, мен ми лагва. Мистър Чо, как ти лагва бе? Стрима ли? Стрима ли ти лагва? Някой лагва ли му? А, духчета бе. Хубавото е, че тук поне духчетата не са много страшни. Аз така се наядох, не мога да диша, че една чаша вино и то отиде пак слаба ракия. Те се обичат бе.
Я. А вие на колко години сте? Ко правите тук от плевнята, а? Леко, леко, ти нищо си дух. Тия са духовете, които са ги изгорили, някакви деца. Ужас. Абе! А! Чакай, ма мене за кома намесихте в тазцалата работа? Ужас. Не, на мен като играе. А! Абе, играта по принцип е оптимизирана. Ужас. Ужас. Тоест, момченцето... горе. Добре, ама как ще се качим горе? А, имаме асансьор. И? Аз се качих, ама как ще стане номера? Е, айде де, качвай се нагоре! Ми то не ще да се качва. О, какво трябва да правим бе, аз ще изгоря тука жив. Той почва сериозно вече да капи. Хм, дали нещо не обърках? Това какво е? Някакъв прозорец. Е, ми тука ще се изгорим, то е ясно. Ето как? Ето как ще... Има стълба! Ама... Чакай де! Чакай всъщност, то тук можеше да холдваме спейса. Е, не бе. Е, ходе, нали отивам там? Ето де, какво искаш? То не ще е, то се щупи нещо. Кво? Ко ма караш тука да гледам? Какво има тука? Тука... Ах, че се ударих! И няма нищо тук, къде да му се не види. Не мога го въртя той. А, ще го стрелда с пистолета. Ей, сетих се. Ех, колко съм умен човек. Ей, право се гордя, бе. Ах, мозъци. Добре, добре. Браво, браво, браво. Е, това е то. Е, това е то, професионализъм. Щупи играта. Топчанцата дойдоха за мен, ей. Аре, това е оно и такосто, дето нима ще, дето нима харесва. Аз ще трябва да го убивам ли? Що имам патрони? Човек, вишко, за тебе и мене е най-добре да... Какво си ти, бе? Ти пък от дедо иде, бе? Тебе таняваш, бе. Е. Ох, боже. Ох, боже. А, клатете ми камерата, аз без да са клати не мога оцеля ви се. Е, да. А то пък хучи. И аз съм крив и то криво и то всичкото стана едно право накрая. Ама то идва с топчанцата с към мене. А, тия топчанца стават зомбита. Не мога да се прицеля, той много са клати. Е, стига де, стига де. Ари, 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 ари. Ари, ари. Аз ще запаля, че да може да гори! Не бе! Не бе, не бе, не бе, не бе, не бе! Стреляй го бе! Аз се сетих по-напред, аз се сетих по-напред. Един френ написа на изоставя на туалет на моята дъскалка, май из моя спрей, тъй, видели камерата. А и пумба сигурно, сигурно са видели. Чай се вземем стрелата много спокойно. И патрончета ще се вземем. Ишко човек. Допреди малко те убивах. Ай, спрете вече. Гледай го как ни мре, бе. О, ти пък. Как стана, човек? Той до кога ще ми ражда зомбита, бе? В смисъл... О! О, лъжи!
Стига, ето има следва, бе. Ето идва към мене, бе. Виж, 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 ко. Чакай малко. Чай, тука ще ме удари огън, ама. Аре, бе, аре, стига си ме удря, бе. Ще ме удари огъня. Добре звучи, но няма значение. Важното е да се разбираме какво говорим. Ей, гледал как не му се чупи главата обаче. Човек, те и камерата ми клатят и всичко ми клатят. Аз не мога да се прицеля така. А, стигнахме нещо. Пумба, да идвам ли? Да ти разваля рахата. Еле-ле, вари, това няма го минеш никога. Да, бе, как бе, виж, даже тук такосто минах. Райдер Чо, вари, честит рожден ден на Патери, честит Чирове, благодаря ти много, Райдер Чо. Здрасти, къде беше ти, бе? Клати се, сякаш съм мръднал. Клати се, сякаш съм мръднал. Ето, защо ти трябва, миле? Чакай, чакай. Чакай, виж тук, тя иска да спаси приятелката. Виж, мозъка му падна на земята. Трябва да му го взема, значи той, от цялата работа той разбрах аз. Трябва да си взема мозъка. Дали ще мога? Вари, разбрали за какво става въпрос? Да бе, изгорили са ги живи, бе. Тоест него или там... Всъщност ето го коридора, хора. Ето го коридора. Не. А, ко? Не. Май не съм, защото не ми викаха нищо. Beatrice, we have been through this. Чувам гласове. Sometimes I hear his voice. Опа. Ама... Ама тука... Що е толкова стъмно? Той бък ли какой? Що е толкова стъмно? Нещо мозък той, но и няма ли да ме оставите, бе? А, не, не е бък. Тъй де, бък е. Горе-долу. Какво подявалите е тази игра? Такосто, това момиче е сестра му, а това момиче е Рувик. Той е с качулката. Да, това го разбрах, че той е с качулката лошия. Затова той е стълна лош, защото са убили сестра му. Минахме чаптера! И айде да го отпразнуваме, хора. Голяма работа направихме. Така. Next chapter. Трепи ги! Вари, искам да ходим с овджийски кучета да дадим трофей! Трофели. Добре. Аз помислих, че е любовта на живота му. Те бяха много малки. Аз от началото почнах да си мисля, ама бяха много малки за любов. А, виж какви хубави картинки. Някакви супер психиаса ли ги е рисувал някои дете. Опа! Човек, или нещо идва да ме изяде, или нещо ще ме изяде скоро. Ехей, мина чаптера. Е, още 5 чаптера. Колко е, бе, така и не разбрах какво общо има това. Момченцето, дед го следваме. Рубен? Does he mean Rubik? Numbers are irrelevant. Craftsman Tools. На майстора... Инструментите. Това са много важни неща. Значи хубав чаптер ще има. По моята част. А, вие си говорите ли, бе? То се оня, нали? Дед го виждаме. Чакай да ти видим лицето, човек. Чакай. Спри са малко. Спри са, бе, таман да те фокусирам да ти видим лицето. Оф. А то, нали, ко би е, що би е, жена или аз го мислях за жена, много странно ти изглежда сянката на тая стълба. Майстро инструментите между краката ли? Не бе, тък му за ден на майстора майсторски чаптър. Точно, да. Тука някакви анатомии на човек. Това, онова. Тука има, предполагам, че има огледало. Ама ние ко ще правим тука? Ние колко мозъка имаме, я да видим. Ей, не можахме да вземем големия мозък там, дед беше на земята. 5300 мозъка имаме. По принцип може да направим... Не, не можем да направим, миле. Добре. О, колко интересен... Какво интересно нещо. Манекен в клетка с бодлива тяло. Страхотно.
Как да не ти е кеф да го видиш това? Ние откъде дойдохме? Предполагам, че не е от тука. Ами то нещо като дух, което ти показа миналото, кое малко е бъркващо, ама. Как така духо на момче е още в началото? Дух ли беше? Аз какво съм играла? Играли сме с момченце. Играли сме с момченце ли? Кога сме играли с момченце, бе? Аз не съм играл с момченце. Вие кога сте играли? Трябва да разбирам. Я го кажи за по-бавно развиващи. Не ми пиша колкото ме. Видях си живота на лента. Човек. Ама то няма бомба, бе. Значи тя бомбата ни е тука. Че аз как ще мина? Освен напред да мина. Тото и ще ме наръга ли? Сигурно. Тука много работи ще ме ръгат, имам чувството. Къде е бомбата? Къв голям мозък. И статуя! Браво! Ето, отверки! Статуя! Значи голяма работа, човек. Я един колко... Не бе, що клякаш, бе? Ко правиш? Я да им 6300 мозъка имаме, хора! Можем да вземем мелето, което го обещахме. 5300! Какво куче си ти, бе? Вари, помниш ли обещанието за МЕБ до неделя? Гледай да го спазиш. Като пише Horror Weekend, как ще стане, Коко? Horror Weekend е, бе. Аз съм обещал за МЕБ, бе. Кога съм обещал за МЕБ? Той хубо обещание ли значи? Ама че интересно обещание имаш ти. Той ще ме изплющи ли? Не. Мене те с манекени най-ма плашат от всичко, честно да си кажа. Мозък! Вземай. Тука много са ги измъчвали, човек. Още по-тъмно става. Колко много момче, което Влади нарича момиче, кое е и какво общо има с него? Оно и момиче ли? То винаги трябва да има момиче в играта, бе, Евелина. Ма той зомби, бе. Шш. Ела тука. Ела. Той ко значи, че има такос? Какво се случва тука, бе? Що умрях, бе? аз не знам за кое... Чакай, ко стана? Що умрях, бе? Аз трябваше ли да умра? Не, със сигурност не е трябвало да умирам, а защо умрях? Стилт ли трябва да го минам? Хора, аз не обичам стилт, бе. Кажете ми, че не трябва стилт. Как ще натисна и Ctrl и W, бе? И квата щупка, къде трябва да направя на ръката си, човек. Уф, боже. Значи, той нещо, клавиатурата не е за игра. Когато свикнете на джойстик, ама... ритнах бутилката, човек. Трябваше ли да я ритам? Не. Аре, бе, то си идва към мене, бе. Аре, гътни са там. Кво направи, бе? Не знам, бе. Кучо, днес Paladins PlayStation, то безплатна. Излезе Paladins. Райдер, че аз се имам от доста отдавна. Добре, аз то как ще го убия, ако е стел, тото и невъзможно. Там имам бомба, аз той не мога мина, бе. Тя е обладана от Рувик и не умира, тя дава някакви знаци. Тук ако трябва да е стел, не знам, тук минаваш изключително стел, защото се пускат едни машини, които ти режат главата. Абе май преди малко ми отрязаха главата по принцип. Колко ние слушай, пияно е. Цеко е забиран за багажа, пак да знаеш, той път те зарязвам завинаги. Значи на Мойчи.
Добре, Райдерчо, на Мойчи, на Мойчи, щом казваш. Не знам какво значи на Мойчи, но... Нещо, важното и да се разбираме. Не е важното какво говорим. Чакай се. Аз... Ай! А, Пумба! Защо мяукаш, бе? Е, че той ме видя. Мамо! Видя ма! Видя ма! Той надали ще ме убий сега? Е, гледай ми къде е глата, бе! И то ми е ритна. Как ми ритна глата? Ей, няма ми риташ глата, ей. Аз те ли? Аз къде ви убия да ви ритам тука? Само един си позволих да го ритам една минута. Повече хора не съм ритал. Добре. Добре, да ти се не види. Как да те убия, бе, да ти се не види? Ела тука да те убия, бе. Абе, ти няма ли да мреш, бе? Ай, нямам патрони, чакай, не ме убивай. Сега нямам патрони, чакай. Чакай да се призаредя. Чакай да си изкарам пушката. Аре, сега вече мога ме убиваш. Ама аз клекнал, не мога стрелям. И какъв то с реализъм, бе, човек? А, така. Мригат. Ей, FIFA. Значи, мои приятели излезе преди седмица. Ко? Значи, на мой приятели излезе преди една седмица. На мен ми е излязло отдавна, зам на мен днес. Аре, 6300 мозъка заминаха. Как ти резаха главата. Те и така, те ли кажи му да не ме закача. Витан сгорче нещо така. Аз клекнал трябва върви, нали? Ама тос нож хубав иначе. Режи. А тос не пусна ли мозък? Чай, той пусна такос. Еми ай ще я взем. Тай има бомба, ще гръмни. Много хубава мелодия свирят. Тука мога ли да съм прав? Който и бе? Кой ма вижда, бе? Кой ма вижда, бе? А, ти ли, бе? А кой ма вижда, бе, човек? Снайперисти ли има, бе? Ехе... Може ли ми кажеш някаква игра, която да е с good графика, с слаб комп? Ами... Ми по принцип тая не е тежка да ти кажа честно. Щом ми на стрим я подкарвам... Имай в предвид, че има голямо значение дали играеш самичък или на стрим. Ха, тук ще се качим някъде горе. Не бе, ще си търся нов мъж край. Айде, моля ви се, един съм. Вари, може ли да ми кажеш някаква игра, която е... А, дойди, шо го притишадам, така. Има още годове да знаеш, изби ги. Да, има снайперист. Гаден снайперист. Имам чувство, че постоянно някой ме гледа от някъде. Има гадове, има. И гадовете са много. А, мамо!
Аджин. Ах, той иначе. Смятай. До на една. Обърках се 69. Купих си най-якото DLC за Mountain Blade и уникално вари. Купил си си с DLC? Сериозно? Как става то с номера? Ох, трябва да сменя оръжието и да гръмна тази бомба. Интересно как ще го гръмна, ама карай. Така, имаме 4 патрона. За пушката. То ще ма стрелни сега, човек. Ама и аз имам снайпер, бей. Мулео. Ей, сега ще ищи. Сам дет не мога стрелям, кликнал. Е, чакай да, аз трябваше сега да уча, бе. Е, ти е пак двама, човек. Айде, стига, бе. Стига. Пушката ми къде отиде на 2 метра от мене. Добре, как завари шишото? Вари, имам играта Steam. Сега си взех и DLC-то. Браво, това си, ти си много голям фен. А, вие луди ли сте, бе? Ама не, аз вече съм... Гледай сега, какво ще го направя. Е, виж ко. Маймуна грозна. Абе! А, как, колко готино го... това беше много яко предсакване на чудовището от моя страна. И аз, защото се обърках, какво трябва да правя, да кликна ли, да стана ли, аз не знам. Не може да разбера какво трябваш да направя. Чакай, ще му вземем мозъка. Може да ни струва живота, но трябва да го вземем. Е, 200 мозъка, кой ще ни ги даде? Бър, това ми е втората любима игра, как няма да я взема Steam? Ей, колко... А чакай, бе. Ти ако ме виждат, това не означава ли, че и аз ги виждам? Ами не. О! Е, баба, ти що ни каза, бе? Що ни каза, че си тука? Ех, че хубаво падна. Чакай, ще взима бутилка и ще ми я хвърля. Добре, де, това не беше най-добрата идея да я щупя в ръба горния, но може би съм привлякал внимание. А те къде са, бе? Наско, благодаря ти за хоста. О, ви откъде ма виждате? Това не е реално, аз не ги виждам, значи и те не ма виждат. Как? Това е малко странно, ама... Е, тук вече трябва да мога да ги виждам. Аха, видя го! Ей, сега ще го изтъковам. Така. Сеща се съм играл това известни игри, говоря стори игри. Къде си? Ай, само стани! Само стани и какво ще направя. Изплющях ли та? Абсолютно. Изплющян до крайна степен. Тука нали нямам дой зомби? Аре, друг кандидат няма ли, бе? Така, вземем с пушката и се качваме нагоре отново. Пингвини! Вари, здраве, бях на цирк, беше много яко, Наско! Къде беше на цирк, бе? Какви животни видя? Лъв, видя ли? Тигър? Маймуна? Кой видя? Тоест, дали ще ма чуя, ако ги щупя тия? Па и да ма чуя, аз ще го убия, бе. Ей, мозъци. Ооо, мамо! Гори го, бе! А, една та свиня не мога да изгоря. Е!
Добре, да стрелям го в газа, защо не мре, бе? И то патра точно в главата, човек. Не бе, не ве бе, цебе, запали го бе. А така. Ей, не ще да мре гадината, гледай как не ще. Ей, изгори му и музика, му изгори музика. DLC-то официално от създателите на играта е цялата история по времето на викингите. Баш се казва Vikings Conquest, карта е 10 пъти по-голяма, с нови брони, итемс и е много як. Важното и на тебе да ти харесва. Коки. Мене ми хареса като графика там навънка обаче. А, още един снайперист. Така, сменя ми оръжието с снайпер. Хубаво го изпочтяхме. Прекрасно. Ей, обаче нямаме никакъв патрон за това. Никакъв патрон нямаме, трябва да се изхъбя. Не знам, неща да опитвам, защото... Ще почнем от начало, човек. Неща. Здрасти, Вариш, има ли втори стрим? Спойдек, за стримовете от край време са само по един. До 10 часа, така че... В събота единствено е малко по-голям стрима. О, тук има нещо светещо при това. Чакай, то не е важно, важен е мозъка. 7800 мозъка, това е хубаво. Батери пак. Защо ще не е батери пак? Какво ще правим с него? Така, обаче патрони няма. 4 патрона, какво ще правя? Ма тук има, бе. Не, той има за пистолета. Някой гледа, обаче... Аз не виждам да има някой, който да гледа. Ма щом витая така око, значи, че има нещо живо. Нали така? Добре, взехме някаква батерия, видимо тук нямаме какво да правим. Скри се зад лапите си, никой няма да ти види. Пак ли ти, ма? А? О, Пумба, здравей! Пак аз, ма. Вари, играта да бъде като фьючер е нещо като Сиберия, само че има три части. И е на български. И е на български? Как на български? Как става на български? Аз говоря за игра, която да се свали от Замунда. Ами, не знам. За Замунда влизаш си и си гледаш там. Гли как пищи. Кът прасенц пищи. Там играе и така нататък. Тай. Имаме братвичка. О, имаме патрончета. Супер. А, виж какво ти написах, бях в медиен рудник. Цирк Иванов. Трябва да отидеш. Е, ама то медиен рудник, това е Бургас, нали? Какво има тука, че да го пикъпвам? А, пак такос. Е. И какво, на къде трябва ходим? Може ли някой да помогне? Малко забих. Тука съм до този браснач. Какво да не би да трябва да прескоча това? Да, преведена е много добре. И е с доста добра история. Вари, тегля Rocket League от Free от Steam. И как става този номер? Как става този номер Free? Е, добре, кой ма гледа сега, бе? Той снайпер ли там? Не. Само лампа. Е, сега ще опитаме да скочим. Опитахме и успяхме. О! Какво? Кой имаше тука, бе? Не, бе, залегни! О! Ох, боже.
Дръпни са, махни са, бе! Айде, айде, де! Айде, стани! Иначе ти не можеш да ме убиеш! Кликни! Вземи му мозъка! А, така. Ох. Търси една кутия с ток. Ама банка, аз намерих Ц. Защо ми и Ц, бе? Оф, пак съм си обърнал на български. Натиснете Ц. Ох, той като го видя, много, много му са кефе. Ц, ето Ц, бърн. За първи път виждам в такава игра Ц. Да се натисна. Така, чайте сменим езика. А, така. Имам чувство, че тук има нещо. О! О, братчет! Ела тука! Мамо, нямам патрони! Нямам патрони, имам патрони, ама не мой не ми е зареден. Презареди бе, куче. А, че бързо падна. Ц. А, гориш ли, гориш ли? Хубаво ли? Абе, нали смених езика бе? Що пак ми на Ц? Той трябваше да използвам да гръмна там, а... Защото има безплатен уикенд на Rocket League. А, ама после ще се я вземат ли? Ей, аз много не обичам такова. Ай, ето го прави ми са на Ц. Може би тука ще стане нещо, аз първо да ще чупя... И гли колко буркани с мозъци. Ех, ей... Ама те пък по 100. Тук ще сложим тази батерия. Отново пореден път. Виждаме безплатно в Steam. Вратите се отвориха. Това може и да е хубаво, може и да е лошо. Може и двете. Бутилка трябва ли ми? Не. Аре, клякай. Но ама кефи. Какво? Не, сериозно. Бях клекнал. Бях клекнал. А, добре, добре, добре. Това е запомнил нещо си. Ай, какво е запомнил? Че съм взел това. Пу, да ти са не види. Защо ми отряза главата, като си бях клекнал? Хора, видяхте ли, че си бях клекнал? Стига, бе, това не е честно, бе. Абсолютно не е честно. Може ли някой да каже бях ли клекнал или не бях клекнал? Защо ми е Ц? Ето, оправи се ми. На Ц ми е. Много забравя. Това беше бомба, не острието. Бомба ли? Бомба е, която тя ма зриви и после ма довърши острието ли? Аааа, ясно. Какво се е случило? Това е било бомба. Ами да се надяваме, че вече бомбите свършиха. Не беше клекнал. Айде да те нарежат, бе! Айде да те нарежат! Молеца, молеца! Пляс! Е, оно и умно обаче, оно и прасе. Е, сега ще стани и перката ще го клъцни. Молеца! Не клякай, молеца! Ах, че умно... Ай, мри, бе. Е, много фалшиво легна, е. Много фалшиво легна, човек. Не ставаш. Ето е бомбата. Ще си я махнем. А, така. Така прави един професионалист, между другото ще си вземе и буркана. О, още един буркан! Няма проблеми, можем и него да вземем.
Влади, гледай малко, пълно е с такива капани. Ами гледам бе, кога аз исках да видя да вляза така през вратата, през стария, през вратата. Чакай, сега ще им направя един капан. Имам патрони. И сега гледайте какво ще им направя. Ай, запалете се и ви са от него. Айде, бързо. Е, как ти тече кръвта и пах ходиш бе да ти се не види. Грозна така работа. Ей, сега с харпуна ще оправя аз. Ама той не е умрял. А, защо не мога да изгоря, бе? Умря ли най-после? Е, пуснах ти кръвчицата. Ето и бутилка вино ще ти разбия в главата. 300 мозъка. 100 мозъка. Добре. Е, този път вече няма как да се натаковаме, защото ни смахнахме бомбата. Ей, преди имаше повече мозък. А, то сега една бутилка просто са сложили с 300. То същата работа. Добре, нямаме повече. Аре, пускаме го това. Иво Фокшо, здрасти! Много хора, бе, 15. А, много малко хора, бе. Абе, кой ти пука? Иво Чо, здрасти, добър вечер, радо се ти видя. Сега, клякаме, залягаме. Варе, отивам да ям, се връщам, окей, меле. Много ме кефи. С какъв финес пали клечката. Много обичам. Трябва да прескочи. Ей, аз малко забрах да чета долу, съжалявам. Да, с една кличка, искаш всички да ги подпалиш, ама не може ли? Преди ставаше, сега не знам защо не става. Не знам защо в момента не става да ги горя всичките, защото обикновено всички умираха от една кличка. Стана много късно. 9 часа. Късно, и аз пък. А, тъс няма крака, бе. Де се учиш ли? Мозък. Викам, къде е уловката? Тук нещо ще изкочи. Преди ставаш... А, плочка. Е, аз обаче всички плочки ще намеря. Толкова много плочки намерихме, хора. Че имам чувството, че ще ни дадат награда за най-много клечки намирани до сега. Мелето не съществува тука. Гли, какво става долу, бе? Хора, какво е това долу нещо? Долу някакъв бос ли има? Какво има? Освен червата. Може, ама да са счупени и паднали на земята. А, не може живи докато ходят да се запалват. Някой път ми се е случило докато са живи да паднат и да горят. Аз обаче ще си взема това харпунчето. Ма защо? Що ще го взема? Тук имам ли два патрона. Не ми с пушката. Е, хора, патроните са ни много зле. Дано да им стане жал за мене и да ми пуснат малко патрончета. Моля се. А, не, клички. Тук изглежда доста. Това нещо за мене ли ще мели? Слез си, ще видиш. Слязох и мисля, че... Опа! Ама това... Нали бях клекнал? Що ме уби?
Най-много намерени клечки ли? Не бе, плочки бе. А Variable Toast 2 има много хубава графика. И ще я видим и на PlayStation. То това бе, ще бъде много по-хубавото. Добре, това защо ме уби? В смисъл, не трябваше ли да... Що ме уби? Чай се, имам нова стратегия. Да. Така, сега ще се натаковам и отдолу. Ще се вземем ключа. Идеално! Ей, майстора си майстор бе! Тук говориш ти ужасно, ужасно. Ей, стига бе, ужасно. Сериозно ли? Колко да е ужасно? Ето и няма ли да се качи нагоре? Имаш и буркан. Буркан с мед. Той ще се върти ли? Той ще мрежи, оно ще се върти. Па аз нямам патрони. Много мозъци, много неща. 10 бона мозък имаме, ей. 10 бона мозък. Добре, добре. Мамо, как се затваря врата? Как се затваря врата? Искам да знам как се затваря врата. Ей, не мога да си го изцръцкам той в себе си, защото има много кръв. Как да си го таковам? Май не ще нещо. Първо трябва да пръти чалото, аз си малко аз две... С единичката. Ами аз така. Сама, Влади, сама. А, как сама? С ръце. Какви ръце? За кой ми говорите? Не мога да ви разбера. Аз ма яд за бълния буркан отдолу. Толкова хубав. А, оно и що не сме го взели, бе? Това не са ли патрони? Е, гледай, колкото няма патрони, аре да не ги вземе и те с които има. Супер идея. А, чудя се да си изтаковам ли къвта или няма смисъл. Трябва да отидеш навътре, за да се освободи механизма. Ясно ли? Трябва да дойда тука при тези... бомба! Така! О, че ме оплаши бе! Махни се бе! Нямам патрони! Нямам патрони! Бързо! Бягай! Бягай! Какво да сминем? Пушка! Пушка! Вземай пушка! Отвори вратата! Той няма, той просто няма да може. Ето! Ох, че го изплющях този! Мри бе! Ай, сега ще ви запаля, аз групово ще ви запаля, айде! Мрете, горете! А, що не са подпали у нас? А така, и тъй най-ви искам. Ти ж вътре за да се освободиш. Здравей куче, здрасти, джи. Здрасти. Тъй аз си стъковам такосто, за да мога да си го взема после. Ето, вижте като си направихме повече такос и в момента имаме по-голяма спринцовка, т.е. повече ни пълни кръвта, което е супер. Значи, ние гръмна, когато можеш да убиеш зомбито, ама е гръмна, за да можеш ти да си вземеш кръв, умирам си. Ама не бе, аз, тото и беше случайно, аз не исках да се самоубивам. Не, аз ако искам да се самоубивам, то е лесно начин много. О, колко е красива тая. Добре, бомбата. Ей, тук навсякъде бомби ми сложили, човек. Точно! Точно, което не мога да таковам обезвреждам. Аз не знам и по принцип как се обезврежда това нещо. Той живо ли там? Той... Сигурно. Чай го оцелим. Живо и бе! То стана. Чакай, сега ще го гръмнем. Иля.
Ляй, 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 ляй. Тото е много, много, много гадно, бе! Гори! Гори! Браво! Браво! Ей, това е професионализъм, ей! Ой, тук има бомбичка! Кво стана, бе? Абе, как гръмна, бе, човек? Та аз ще клякам, то гърми. Той беше голяма простотия. Той беше голяма простотия, дед ми гръмна в кръка той. Аз нито съм го такова, нито нищо. Не мога да разбера защо се случи той нещо, ма както де. Значи аз му дадах контрол и то тогава гръмна. Явно така е системата нещо. О, тук как ми прилича на Реседмицата. О, кашончета. Най-голямото продет съм виждал. Нали? Пикъп ли? Що стана такова сгадно, бе? Що стана такова сгадно червено? Хора, защо стана толкова гадно и червено? Какво ща? Някакъв тигър чувам. Оф, много е тъмно, бе. Чекпоинт. Що? Значи нещо ще мръ след малко. Вади, може ли следващия хорър игра да... А, мишка! Чакай, бе! Да имаш предвид Little Nightmare. Вади, тук ще има голяма гадинка. Абе, усещам аз по света. Той не знам как няма оцеля, ама... Някак си, по някаква случайност, не можах да се самооцеля. С този капан. Ха, ха. Опа. Опа. Голяма гадина. Аз кой имам? Пистолет с 4 патрона. Пистолет с 4 патрона, пушка с не знам си колко. Е страшна. Дори е страшна. Никите играли Outlast 2. Аз съм превъртал. Беше голяма играчка. Плачка. Кво ще рече? А! Аре бе! Нали си мъж? О, ти пак глиги. Идват. Не, ца. Аре бе, ти що не се запали ти, ма? Я. А така. Хубаво е, че пускат някакви патрончета тия. А другото хубаво ми хареса, че тези резачки само се въртят и друго нищо не правят. Аз обаче ще взема да се сменя с пистолета, че май имам повече патрони за него. Абсолютно да. Аз ме би с бягане, мисля, че не го убих, ама може и да бъркам. Е, не знам, то как ще стане без да го убивам. Сигурно трябва. Опа. О! Кого е ти нещо, бе?
Оле, мамо! Кво е това нещо, бе? Оооо, то много бързо, бе! Скри се! А, не мога! Не, бе! Махни се от тука, бе! Оооо, какво е той чудовище, бе! То някакво такос без крака, без глава, без нищо, човек. Ах! И сега? Дай, бързо! Бързо, бе! И ко? Ко направих ми? И ко направих ми? Не са ври в него, бе! Ааа! Той няма ли да го уби? Той явно... Явно е, че не иска да мине оттам. А къде си, бе? Къде? Избяга, бе! Мамун, ела тука! О, как ще минам между тия, бе? Вали утре, вчера ес, нали? Да. Добре, бягам напред! Ела! Не са ли изкуши? Здрасти, добър вечер. Бе, се звали ще разбере, бе. Той ще играе няколко месеца, сигурно. Няколко месеца. Да, точно няколко месеца ще играе играта, да. Така е. Така, значи тука може да се умира. Това, което разбрахме. Добре, това го гледахме. Ари сега. Пак у ние зомбита ли сега? Защо ми пратиха това прасе? Аха. Ади бе! Оф, тя презареждава пушката. Иска да ме удари кучето. Кучето мръсно. Вие как подскача? Подскачай. То полезно. Ох. Чакай малко сега. Тише. Чакай. Оле! Аре, ела ти, бе! Ади де! Ех, че хубаво се скрих тука, човек! Вали, то 15 чаптера ти изродите гонят, ти нямаш оръжие, с които да се защитиш. Ами може, Вари, може, не знам, някаква дупка с тия ножове, наистина нямам спомени ни колко, къде си? Добре, ще си подготвя снимките. Ама ето ви, виж колко на хубаво място съм. Защо не идва да ма такова? Ооо, той бе реши да прави. Викам, охо, колко хубаво ги натаковаха. Оле, боже, и как щях да умра?
Как щях да умра набързо, човек? А, едно зомби се е предало. Ей го там долу, виждам му мозъка на земята. А, че колко трудно може да е историята. Значи някакъв си човек, който жена му отива на някакво странно място. А, не да издаваш лики балеца. Така, тука? Тук намерих буркан. Може да са 500 мозъка, но си е буркан. А, стълбичка. Амчи, много хубаво. Това е много добре, че я намерихме тази стълбичка. Типа, тос как ще оживее и долу не знам, човек. Или с тия релтани трябва да го убиеш или не се убиваш и отиди до там с релтаните. Ами аз така като гледам... До тук успешно сякаш му бягам. Ай релтверки намерихме. Какво е това място? Да, между другото, много интересно място. Плочка. Аз казвам, плочките ще ги наредим всичките в това. Мисля, че се движа добре. Лиза си гледам и само смея вариш, ще си изгубиш вюерите, умрели от смях. Аре, аре. Чах толкова спа. Така, спринцовка, която, за която нямаме място, обаче ние пък ще си изтъкваме едната, защото имаме нужда и затова ще вземем другата. Ето, чиста работа. Това, че паднахме, добра идея ли беше или не? Е, колко да е добра? Не, не от най-добрите, защото трудно и го виждам. Но явно... Ей, сега тук мъртвото има хвана на тясно, човек. Е, аз как ще се размина с него? То някакво 2 тона тежи. О, ти две! Сериозно? Те са две? Ах, това е отврата. Това е най-отвратителното нещо, което... Пази са! Аха! Не бе, пази са, бе! Някъде има бомба, която ми пищи. Ама къде е тази бомба, не мога да я видя, бе. Аз мога ли да гледам две чудовища, ма гонят и бомба да гледам. Къде е тази бомба, бе? А, ето я, бе. Ама те що не ги лови? Ами аз как ще си отворя вратата? Е, то е невъзможно! Те идват постоянно тука. Как ще ги таковам? И тази бомба и тя ми пищи. Аре, лати тука, фърлете се тука вътре, моля ви се, бе. Аре, бе, добри хора. Аре, бърнете вътре, бе! Фърлете са вътре, отойде! И то тук е едно и също, едно и също! Оф. О, боже!
Добре, то тук стана по-зле, бе. Отивай към вратата, отвори се вече. Как се отворила вече? Коя врата се отворила вече? О, то ще ме изпущя. Не се отворила. Не се отворила, аз ще бързам. Бързо. Не бе, човек, то това идва много бързо, експресно. Има някакъв капан, да... Тая дупка беше нещо. Да бе, тя хубав тъз дупка, ама какво да ги направи в тъз дупка? Как да ги хвърля в дупката? Аре, влезай там, еш! Ах, ти... Че си бързо, бе, човек. Ти не си човек, да ама... Аре, поне едното не умря ли, бе? Не, изобщо! Те даже прави стоят, човек. Прави! Не да съм ги нещо направил. Те седят прави. Бомбата. Аз ги стрелям с пистолетч. Добре, аз ще ги накарам да дойдат тука. Освен... Аре, в най-далечния ъгъл. Елате тука. Бързо! Ела тука. Пускат някакъв. Махни са! Махни са, че не мога да мина! Бързо вратата! Бързо вратата! Вратата бързо! Бързо! Не! Сами се нагази пак ти! Дай! Виж, изписва ти нещо май да ръпнеш! Дай! Бързо! Бързо! Ех! Оф, добре бе опитах, то това е най-бързото, което мога да направя бе. Ако скоча тук вътре, ще умра ли бе? Ми ще умра ми. Това обикаляне в кръп ми липсваше. Не паднах ти ли бе? Абе не ви ли заболя поне малко де? Ай, стига бе, вие сте някакви терминатори бе, човек. Поне бомбите махнахме. Аре бе, давай бе, бързо бе. Дай. Аз мога целя с пейса тука. Не бе, не мога бе. Добре, те няма ли да умрат от бягане? Тя. Стоят прави уважения към тип. Да, стоят прави точно с уважение към мене. Ааа! Къде сте вие, бе? А то само едно ли оживя, бе? Сериозно, значи мога да ги убия? Оооо, как ме изплющя в главата, човек. Как ме, ама не, не, и другото е живо! Еми няма, умрях аз. Не можеш да я дигнеш преди да ги убиеш. Е, как се убива това нещо? Тото и не мога да се уби. Не, въобще. Вечерна, оригинална история. Ми, аз мисля, че това ниво няма как се мине. За мене това няма минаване. Хилни са. Хилнах са! Бат Герги! Как се убива това нещо? Как се убива? И това как се убива? Онова как се убива? Добре, мога да ги стрелям с снайпера. Не мога да ги стрелям с снайпера. Мога да им пусна бомба. Ама трябва да се махна от тука. Чакай, бомба. Тя па бомбата точно пред тях ще падне, ама аре. Е, какви сте трактори, бе! Ох! Добре. Живи сме. Важното е, че сме живи, махни се да стрел на бомбата! Ох, не мога да стрел на бомбата от тебе, бе! Прасе такова голямо, махни се, молец се, махни се.
Най-накрая аз да се самоубия. Как можа траекторията на бомбата да дойде точно до мене да му се не види? Как можа? Боже, ще ми изкочи не сърцето ми, не знам кому ми изкочи вече. Добре бе, ти няма ли да мреш бе? Виж колко стрели ти бутам главата, виж какво ти правя бе. Виж какво ти правя бе, човек. Няма, той не мре от нищо. Май го убих! Мозък! О, да бе! Сам се уби. Чувството е много хубаво после. Нищо ще е да умра 10 пъти, но... Много хубаво чувство. Браво, тук на някой мозъка ми падал. Сърце туп. Да, сърце туп, точно. Виж дупката с ножове там, за какво? Ами ние не се оказа с дупката с ножове, аз не знам дали... Смисъл, ето дупката с ножове, нямаше шанс там да таковам. Преди малко не можех много да чета, извинявам се, ама просто... Тук не знам, аз освен трябваше да скоча там. Да, ще има много меле ли? Що? А, ще има много меле. О, боже. Ще ми изкочи не сърцето, ами не знам кой може да ми изкочи вече. Може да ти изкочи. Ах, не знам, бат Герги, ама... чувството да отвориш тази врата е хубаво, след като си ги убил. Така. А още ли? Ай, ще скъса ми веригата вече. А тук някъде имаше такива... Аз те изчупих ли ги? Ех, ще ти са не види и бомбата тъпа. Вади, виж, имаш ли фабалета замръзваща бомба да ги замръзиш? Аз ги убих! Аз успях да ги убия. Мозък? 18 000 мозъци хора имаме, ей! Да, убий ги! Точно с някакви бомби. Тук трябва ли да кликна? Той ще ми изпили ли мозъка? Най-вероятно. А, ние сме тука. Йес. Значи сме успели нещо да направим. Гледва нещо по-кофти. Ай, стига де, какво още по-кофти от той дето бяхме? То какво може да е по-кофтито? Чакай, нали убих двата боса? Боже, какво е той нещо бе? Кой болен мозък го е родил това нещо? Вау, тук е много готина графиката. 18K мозък, ще има много кибритени клечки. Любимката ми. Лади, това беше само тренировката. Оле боже, сериозно ли бе хора? Никакво биеш това грозното същество. То някакви вътрешности там. Това не е ли прозорец? Не мога ли да скоча долу вече? Инвалидни колички, страхотно. Как да не се радваш от вида на толкова много... Какво стана? Защо тези колички са горе? Какво им стана на тези колички, бе, да ти се не види? Някакви духове ли вече намесиха тук?
Музичка! Музичка! Това беше свинята майка, брат. Свинята майка. Да, да, да. Ай, сега ще идва малко, малко спокойствие за малко. Ей, хора, това... Що ме пусна тука? Знаеш, кое ще форготвам аз тебе? Ма плашиш, значи от всичкото най-много е тъс ме плашила. Миле! Влади, любовта му към любов... Какви? Любовни... А, инвалидни колички. Да, направо. Имаме два ключа! О, дано да ни се паднат мозъци. Хайде, дано да ни се паднат мозъци. Абе, знаете ли какво? Ще отворя ето този първи тука. Предчувствам, че ще има мозъци вътре. Ей, не. Предчувствието ми е било много грешно. Но и това не е лошо, което взехме. И последния отваряме. Мозъци. Как можата с простотия да ми дадеш, бе? Ей, някаква коледна играчка там. Как бе, дай ми един мозък. Добър вечер, Дун Мастер Чо. Здрасти, здрасти. Как сме, пич? Така. Хайде да седнем спокойно на стола. И... Не можеш да се измъкнеш, Влади. Ти искаш по лесния начин, през прозореца. Много ще ищам, е хубаво. Имаме 18300 мозъка, човек. А, Ники. Добре, реално ние никога не сме използвали мелеве, човек. Наистина никога не сме използвали мелеве. Не знам изобщо дали ще използваме меле някога. Дайте сериозно да говорим наистина мелето. Служи плочките, които намери. А, може, може, да, ще отим да ги видим трите нулички. Благодаря, че ми напомня. Сега въпросът е какво, в какво да апгрейднем. Не съм много убеден, Ники. Добре, ние ще дадем 6000, ама разбираш ли? Обещай ми, меле! Оф. Добре, Ники, слагаме едно меле и ще видим дали можем да бием зомбита. Няма да ползваш меле, казва Бат Герги. Ама... Оф. Значи, тъй като ми такова, на мене ми се е паднал ключ. На мене ми се е падал ключ от тези шкафове. Баракуда и... Какво ти се е падало? А, ключ! Вътре има ключ. Сериозно ли, баракуда? Е, това много яко да ти се падне точно ключ. Не знам, аз лично... Бих се апгрейднал пушката или пистолета за damage multiplier. Critical не знам дали такова, но damage-а 20% в повече. Не знам. Добре, виж какво ще направим сега. Това е 9000. Да отваряш друг така на малят. Ага, и че супер бърко, да, много готино това. Значи апгрейднали сме си това, 15 000 няма да дам за той, много е скъпо вече. Мелето може да дадем 6 000, не е проблем, 6 000 са малко. Аре, за да спре стои меле, отваря ми мелето. Аре, край, вече няма се чудим за мелето. Отваря ми мелето 180%. И така, Танашо, здрасти, здрасти. Така, живота не съм сигурен дали се струват 10 000, обаче искам да инвестирам, чудя се, в пистолета ли или в пушката. Е по-добре да направя апгрейд към, значи, 140%. Но успях да отворя всички, 5-6, голямо търсене, намерих всички ключове. Ми то не знам дали може. За какво му е това, миле? Абе, аре, 6000 мозъка ние ще ги намерим бързо. Той отдавна е мрънка, поне да ми се махне от главата, Ники. Чудя се на пушката ли да сложа един damage multiplier или на пистолет. 160%. А, не, няма да има следващо меле. Мелето достатъчно, такова, ама сега ще го използваме.
То, ти знаеш колко ме, гле, виж, 18 бона точно за Меле никога няма да дам. Също няма да дам и за спринта 30 000. 15 000 за той не бих дал. Чудя съм между живот, значи кажете хора, между живот или някой от оръжията на Damage Multiplier, само той е. И аз бих дал по принцип за пистолета, защото той има най-много патрони, най-ми е удобен за ползване, а пък пушката по принцип си е доста мощна, тя не знам какъв е смисъл да е по-такова. Пистолет, пушката ти е силна. Да, обаче пушката наистина е силна. Добре, значи говорим за живот, за 10 000 или за 12 000 от 140 на 160%. Моля за съвет от публиката. Живот, за да не апгейтваш, какво? Апгейтваш повече абилитата. Най-после смислено. Да. Ами, кажете между живот или такова. Какви абилитата да ни апгрейдвам, бе? Как да ни апгрейдвам абилита, бе? А, за да не правя нищо по абилитата, дето казваш. Не знам. Не знам човек дали ще има смисъл да дигам нивото от 120 на 130. Живьот бе. Ху, ай. Ай, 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 живот. Пистолет, защото ти обичаш да умираш. голямо мислене, голямо нещо ми, защото знаем, че тия мозъци са много ценни. Дай, зато и дахме 6 бона за това. Пистолет, Влади. И аз клоня сякаш към пистолета. Вари, пистолета винаги има куршуми за него. Давай, готов е пистолет. Добре, давам пистолета. Ех, защо си... Не, критикала, не, критикала. 30%, 10% в повече. Критично, може би. Пробът или? Не. Това по-сигурното. Винаги залагайте на сигурното, нали така беше. 20 бона, следващото ниво няма го минаваме. Добре, имаме 300 мозъка, тъй че се вече няма да се чудим изобщо за нищо. Така, правим един бърз сейф и се хвърляме навътре в дълбокото в играта. Имаме доста мощен, хубав това. Пистолет, вари, живота няма нищо да направи. Пак ще умираш бързо. Да, те с един крак ме убиват, човек. А, чакай да видим плочките, дето каза трите нулички, чакай. А, не тука бе. Не тука. Чакай, де бяха те, бе? А, те са и тука. Влизай. Влизай с ряз. Ти жот, никой повече няма да бъде, че ще били... Е, да има там да ходим от време на време. Къде беше тази стая с такосто? Тука ли? А, ето я. Я да видим плочките. Къде са плочките? Ето. Crimson City. Чакай, ни трябва по-далекичко да гледаме. Ми дано нещо да има смислено в тая карта. За сега не виждам много, ама... Надявам се да видим нещо смислено от нея. И да... Кво ли ще стане като е такова, ме? Когато оцелиш главата в тая паника в Critical. Кога ще го оцелиш главата в тая паника с Critical? Да. Да, по принцип аз си мисля, че Critical е достатъчно. Нали, апгрейднат. Така. Айде, хвърляме си. Ти го накара да изпука 6000, сега живот. Не. Чакай, поне сега ще почнем да биме зомбитата като ненормални. Скръце и крака. Предполагам, че тука трябва да... Е, тъй са близа. Аз не знам направо... О, мамо! Ей, пистолета ми на 160%. Ето почнах да не мога да говоря. Аз ще си бия едно такос, нали? Оле, боже. Добре, че си в клетка. Не ми казвай, че можеш да излизаш. Той е ужасно отвратително същество. Нали не може да излезе от клетката, човек? Горе има вентилатор. Кой издава тук? Тук...
Ох, си имам чувство, че стоиш. Добре, аз не мога да го убия, както и в клетката, бе. Може да си прав, па, знае ли? От сега 180 мили, one hit-ваш всичко, дори ще намалиш много кръв на босовете. Еми, да видим. Не, аз този бос няма го пробвам на ръка. Ох. Той нещо ме ужаси. Човек, той по-гадно от хлебарка, бе. Аз мислях, че хлебарката... Ужас. Какви пози заставаш, бе? Какви пози заставаш, бе? Вари, ти бягаш от зомбита, едва ги оцеляваш, кама ли спаринг битка да правиш с тях? Баракуда, що такаш плачеш? Вари, нали знаеш, че умира от огън само тя? А, не, бях забрал! Ама, че е секси. Да, в позата, която застава ли? Ужасна е човек! Искаш да кажеш, че трябва да отворя вратата към нея? Има аз неща да го правя той нещо! Ужас. Махни се! По-бързо! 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 Ади бе! Какво, какво? Ма тя. Оф. Оста тука бе! Бързо! Бързо бегай! Какви сте с ръце, какви сте с крака? Абе, махни се бе! Мозък! Вземи мозъка! Махни се бе! Тука ли да вляза? Ай, защо влизи тука бе, да ти се не види? Махни се бе, махни се бе! Ма бе, махни се бе, зомбо! Не бе, не бе, сега не е време да се гъзиш! Ох, успях нещо да направя, сякаш успях нещо да направя. Успях. Добре, поне взех мозъка, буркана с мозък. Оля, боже. Отвратителна е тая. Ох, аз сега съм на единицата, ама много са гадни, бе. Докторът така ме... припоти. Да, гадна. Аз малко се отказах от нея, ама пак ще я почнем. Трябва. Добре, поне малко спокойствие сега ще имаме. За известен период от време може да подишаме. Харесва ми, че така дават малко дишане на хората. Защото иначе... Стремях да го убия, ако знаеш колко мозък дава направо, не е истина. Ама може ли да се убие тук? Аз мисля, че не може за сега. Тъз вечер ние ли уби, както и че много секс това, сигурно твоето гадже в реалния живот вади. Ники, не е време сега за шаги, човек. Спокойно, не беше това, пак ще дойде. Аха. Ама не, поне успях да затворя врата. Айде стига бе, защо отиваме пак при нея? О! И там на мозък. И това я убива, нали? Сега ще спрем огъня. И какво направихме? Не спряхме ли асансьора? А. Ей, не мога да взема тука. А, патрончета? Това беше тренировката, както винаги. Още първото може да се убие с тия горящите. Огъня да води с него. Много готин огън.
Единица време е по-трудна, ама двойката е мега яката и камерата е модерна. Аз обаче от тук не мога да мина. Не знам какво, какъв е проблем, ама... Може би трябва да отида на там. Ама не, аз пай не мога. Е, хубаво, какво трябва да направим? Да мина тук отстрани ли? Да, много хубава идея! Страхотна идея! Страхотна! Аз да взимам да умра, че пак да ме пусне оттам ли? Добре, хора, аз ли бъркам нещо, бе? Аха! Ох! Аааа! Не бе! Абе не бе! Ама аз огън нямам сега! Как ще убия? Ръчката работи ли? Не работи! И че как ще убия? Абе по-бързо бе! Абе защо сте го заключили? Защо сте заключили таз врата? Махни са, махни са, махни са! Нима би! Тете ще ме уби сега. Айде стига ли! Ей че аз какво мога да правя? Тя ме смачква. Аааа, как ме смачка човек? Тичкай. Добре, баркуда, как казваш да го убиме, бе, човек? Браво да вари, а? Добре, хубавото е, че тук ни пусна даже с пълния живот ли? Я да видим, да, нали? Да, с пълния живот, супер! Ще може да ни убива малко по-бавно, като ни хване. Така. Спираме огъня. Следствие на което... А ние можем ли да го пуснем после пак? Не. Е, прекрасно. Много хитро. Пак да стрелям с потребичката. Да, точното и направих, ама... Точно това направих. Това е нелогично. Жените са огън. Защо умират от огън? Е, то това е жена ли бе, човек? То това е някакъв изрод. Добре, не виждам никакъв смисъл. Нещо да огледаме за някакво друго хранче. Няма друго хранче. Да, ще ми изкочим. Тогава трябва да минаш през някъде. Еми добре, аз натам ми е заключена вратата. Ето, даже от сега сигурно ще ми е заключена. Пак ще проверя. Нещо как ранчето да има. Не, тук е заключено. Така че това не е вариант. Тази ръчка не работи. Тони Джи, здрасти, здрасти, Тони. Добре съм, благодаря, играем тук на един хорор, обаче... Нещо не мога да схвана аз лично. Значи напред и наляво бягам. Напред и наляво! Напред и наляво! Дай, бързо бе! Абе, бързо бе! Аха! Ох, мамо! Значи ние сме в кръг тука. Не бе, не, не! Е, сега ще се нагъза. Айде, нагъзах се, край! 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 Дай! Не, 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 не мога ма хваниш! Не мога ма хваниш! Не, бомба! Не! Ох, че ме изплющял гърба! Не, пази сама! Какво трябва да направя тука, бе? Абе, какво трябва да направя тука? Той не мога таком! Насам ли мога да бягам? Да се взимам мозъка? Не, има стълба! Стълба, бе! Стълба, бе! Качвай се бързо! Абе, поснима да се кача на стълбата, ма! Абе, поснима да се кача, ма! О, боже, вие завиваш заляво. Да, танащо, така е, така е. Вари, видях откъде да стрелниш. Ние е трети нулички, ние е това. О, боже. Така.
Значи като отидем там, трябва да се качим на стълбата. Добре. Поне това го разбрахме. Айде, айде покажи ми са. Айде пъдни. С цялата си прелест тук ела гадорил, така мръсна гадория. Защо бомбите ни им гърмят на тях, бе? Аз ли съм само човека тука? Ни, ни, ни. Бързо! О! Ти защо ме пресрещна, бе? Маймун такъв! Какво? Имаше стълба ли някъде? Къде беше стълбата? Стълбата къде? Къде беше стаята със стълбата? Защо не виждам стаята със стълбата? Защо няма стая със стълба? А, виждам я! Ето я! Ето я! Ето я! Дай, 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 дай! Молеца! Молеца! Бързо! Бързо! Айде, молеца! Дай, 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 дай! Оооо, насам ли трябва да ходим? Насам ли трябва да ходим? На къде? Насам ли? На къде? Тука! Който и! Дай! Дай бе! Айде, дай спейс, ма! Огъня бе! Да бе, огъня бе, човек, огъня! Е, тъс ма хвана човек! Е, сега трябва обикалям в кръг! Забрай ли ма? Не, не ма забрай! Чакай! Ела, ела тука! Ела, ела след мене! Ела, ела, ела! Къци, къци, къци! Ама тъс, ама тъс! Тъс какво прави бе? Аз каква ръчка натиснах бе? За какво натиснах тъс ръчка? Фуф, да ти се не види. Тъпата. Ай... Молеца. Молеца. Къде трябва да ходя сега? На къде трябва да ходя? Защо няма нищо? Значи направих някаква работа и те нищо не ми такова. А, огъня спря. Огъня защо не спира веднага бе, хора? Оу! Защо са на гъзи? Защо са на гъзи? Какво правя аз тука? Аз ще мра ли тука? Какво ще стане? Хора, аз мисля, че ще умра след малко. Кво стана, бе? Какво се случи? Добре, човек. Огъня, бе. Да. Абе, Влади. Трябва от дупката. Да, влязах в дупката. Влязах в някаква... Тук... май стана на барбекю. Да. Да. Трябва от дупката. Да. Добре, ох, зави ми се свят. Пак, бакия... Ръчка има сигурно. Бакия, уби и са просто, ти щупи играта. А какво съм щупвал? Какво съм щупвал? Нищо не съм щупвал. Е, хора, аз какво съм щупвал? Обаче... Последен опит правя. Последен опит правя. И после ще изключим това, защото вече е 10:05. Ох... Ръчка няма ли? Ма кой ти гледа ръчка? Пред мен някакви работи ще ма такова, че ма горят. Последен опит правя да избягаме от тая и после аз спирам стрима, защото достатъчно напрежение е такова. Набрах. Аз мога да разбера защо. Аз мръ, пак тя не е от бомбите. Той за мен ще остане много... Защо по най-дългия начин минавам до ръчката? Тъс май нещо е заболяли. Човек, значи всеки път ма стряска човек. Бре, този огън защо не спира? Този огън защо не спира? Какво стана бе? Кой ме ударил гърба бе? А, спря! Спря! Качвай се! Качвай се! Тъс няма да ма хвани, няма да ма хвани, няма ма хваниш. Не, няма ма хваниш. И няма да ме хваниш. Аз ти казвам, че няма да ме хваниш. Значи тя гъста трябва да спре първо, тъй ли?
Ари по-бързо и ти паста сръчка работи. Ще ти се не види. Ох, мамо! Не, тъс ма хвана, ще ме уби. Аз не мога ли да стрелям? Е, щупи ми главата. Не, не, край, край. Поне на канала беше. Поне се изтече. Тук ще бъде голяма гонитба. Ами хора, оставяме за утре вечер нещата. Този бос. Поне хубавата новина е, че тук ще ни уби. Хубаво, другото хубаво нещо, че тук умираме и смисъл ни пуска много бързичко. И така. Еми, ще свири утре вечер. Лека Тони, Ивелина, Бат Герги, Никида Про, Наско, трите нулички. Еми, лека Влади. Еми, лека, да. А, чай, че малко това е такова. Надявам се утре наистина да я минем. Много ми е интересно как ще я минем. В смисъл, какво трябва да направя точно? Май, ще го видим. Както и да е. Окей. Питърчо, чао, чао и лека. Лекичка, Питърчо. Благодаря за помощта, Наско. Айде, приятно изкарване на петъчната вечер. Утре с съпчетата. Теди, лека и на тебе с съпчета в 14 часа. Ще се чуваме. И така. Чао, чао от мене. Чао, чао.